Имотите в България са най-скъпи в света. А знаете ли, че това всъщност се измерва и се нарича индекс на достъпност на жилищата? Този индекс ви показва колко години трябва да спестявате размера на средна работна заплата, за да си купите жилище. Ако индексът е около 10, това се приема за нормална достъпност. За цяла България стойността на този индекс е 8,6 години. Това означава, че жилищата в България са по-достъпни от по-голямата част от Европа. Скъпо ли е? Да. Най-скъпо ли е в света или в Европа? Абсолютно не. Как може да проверите това? Влизате на numbeo.com. Това е международна платформа, която измерва пазарите в целия свят, като използва официални данни. Там търсите индексът Price to Income Ratio. Можете също да правите и сравнение по градове. Например, стойността на този индекс за София е 10,1, за Пловдив 8,6, за Варна 10,6 и за Бургас 10,2. Важно е също да кажем, че когато сравняваме български градове с градове от други държави, трябва да правим сравнение столица с столица или град с 300 000 души с друг такъв град с 300 000 души. Иначе започвате да получавате сензационни изводи, но в никакъв случай и точни. Затова информирайте се, за да може да взимате правилни решения.